Гледате филма "Съдбата на Петела". Първи кадър. Начало. Действаме. Екипа е подготвен, излизат въоръжени. Иван Ласков. Тръгва се напред. Давай нагоре, давай. Нагоре, бе, къде? Не, ще фанам. Давай, еде. Ще се фаща бандата. Аре, Иване, влазай! Чук. Навътре, бе. Навътре. На, бе. Кът. Влазай, не мой се тегли. Не мой, ви изкарай го на поляната. Лови го, бе. Не, бе. Лови го, бе, ако можеш, бе. Давай, еде. От го не фана тука, бе. Нема вече. Навътре се отваря. Навънка. Да. От го не фана тука, бе. Затвори, Дане. Дай колко такова. Дръж го. Това ще го разлюти. Бегай го, лови, айде, задръствай го. Ласко, иди го фащай, бе. Дай го закиде, бе. Дръж го, Ласковия, ти си. Чекай. Сега ще го хвана. Лови го, Къде е бе. Заки? Ела, бе, Заки. Чекай, викни Заки да дойде. Чекай. Абе, лови го, ман. Викни го Заки, го лови, бе. Митре, не мога фане това, не мога фане Петела. Дръж го, Ласковия, това се умори, бе. Дръж го. Айде. Ето го, главният коляч, брат, че иде за спална. Взимай секирата. Дай, бе. Пущам ли още раз? Не, сега мани го, давай. Дай секирата. Взимай секирата, айде. Кокошките се травмираят, той умре от страх. Той умре от страх, Къде айде. е секирата? Чакай. Айде. Някакво събуче. Да, ще сте вътре, добре, Ма и куче ли доведохте, бе? Кучето фана Петела. Това луджиско са. Заки довел луджиското куче, бе. Не там, бе. О! Взимай секирата и взимай. Е там горе на това, бе. Ето тук на земята е. Чакай да къде. Е секирата. Взимай дървника ти. Къде има? Е там на земята, къде? Тука. Е тук на земята, бе. Да. Аре, той умре от страх, бе. Аре. Турай го тук, айде. Айде, да видиш тука. Какво стара, бе? Той гледа го толкова завлече на там, накиде. Ела тука, бе. Кажи му да го не носи пред децата, бе. Дръж, ти листа дръж, бе. Лора стига, че изкара къла на Лора. Ела тука го фани. Какво? Ела го фани малко. Как да го фани? Започвай. Снимай го сега така как го носи. В гръб така, загалачва малко. Носи го леко тук ми. Е така. Так. Следва продължение.